Vă spun ce lucru, îmi pare că e cu oameni la creșmă ta. Da, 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 probleme. Всичко ние говорим, ние не лъжим се. Тупак е реклама. Кой ги профилонси? Това е това, дето е Стоян Колев, с Антони Стоп. Тук са по-хубави. По-препечене. Препечене с поправки. Стоян, че не питам се. Да, да, ма. Не знам, чето как ще ги направя. Да. Я ще жи... Не малко такова. Ще брат, пробували за една сега да не измочи. Малко. Честно. Да, и няма за кой, защото се оправих сам. Не мога се досъм и да такова. Сам се оправих. Но всеки път така става. И педалите дали му оправят? И кой взеха колата ли са в Туиди? Давай, набери ми Туиди. Няма проблем, кой си бил. Чакай, колата я взеха, ама тя не беше. Сгърбих едно евито от двете шарени. Бяха го изпухаха с едно кило през къща. Но е, не е проблем, винаги мога, аз съм най-честният гангстер в интернет. Аз съм най-големият наркоман в Европа, а може би и света. Слушай, такова, чакай. И това, че е съм. И го видях, да, в 1500 или една Астра Бертони крадена. И ми дали BMW-то и отивах да го изпаля. Ти ги сам вижда са, които гледат, бе? Вижда са, те прегледат в мен, по мен идея, остей. Те трябва да бъдат тя години. Да никой нищо не казват. Как да ни казват, ти 15 лет. Кажи, ти ги спаш, ще ги изправи да се забавя, бе. Брат, аз пускам лайш, но ти видиш се. Така, аз пускам през моя профил, той е най-новия, сега набира скорост. Иначе моите ги блокираха дете с 10 хиляди. От това, брат, ти от много време за ден сиш в публичното пространство. Аз се обявих преди 3 месеца. Плюс това, за 3 месеца аз съм българския Каптен Кук. Нали? Да ще пуснем, че ли сега ще беше от вата сега.